Когато злото е натикано в ъгъла, то хапе и съска най-силно. Точно както се случва с Демократическата партия в САЩ. Тъй като синът на Байдън, заедно със своят баща, кланът Байдън, мафиотският престъпният клан Байдън, беше замесен в изключително много мръсотии и нечисти сделки в Украйна, включително свързани с биолабораториите на Пентагона там, и отделно с корупция и с други нечисти схеми. Затова в момента синът на Байдън, Хънтър Байдън, татиното синче на 50 години, което е подсъдимо и го съдят в момента, трябва по някакъв начин този позор да се отмие или ако не може да се отмие, както в случая, поне да се неутрализира. И какво правим? Завеждаме дела точно в този момент срещу Тръмп, за да може фокусът на общественото внимание да се обърне от това, че Байдън е първи